Много хора, щом чуят за политика и направо лошо им става и казват: «Е, са си паха я тая държава». Трябва да върнат крумовите закони, добавят други. Всеки път едно и също. Или любимото ми, от което направо припадам. Всички са маскари. Всъщност, лесно е да се каже, само че не забравяй, че това е фраза на Бай Ганьо, който също става политик. Даже тази фраза, любимата ми, всички са маскари, работи в негова полза. Един вид, всички са маскари, само аз не съм. Така че има и едно на ум, преди да я повториш и ти. С две думи, обикновено политиците не са харесвани и го няма усещането, че те представляват интересите и решават проблемите ни. Затова и ще те разбера, ако не ти се занимава с тях. Само че имам лоша новина, ти може и да не се занимаваш с политика, но политиката се занимава с теб. Няма спасение, мой човек, защото политиката не е нищо друго, освен начинът да се справяме с предизвикателствата на времето и по-отделно, и като общество. А пък предизвикателства? Хо, предизвикателства да искаш. Вземи наводненията или пожарите, които се случват често в цяла Европа, или COVID-19. Създаването на достатъчно работни места, измисленето на космически кораб, който да ни отведе до Марс и да ни върне от Марс. Всички тези неща са предизвикателства наред с още хиляди ежедневни или по-големи проблеми. И всичко е свързано с политика. И тъй като не живееш изолирано, а живееш в общество, предизвикателствата за обществото са предизвикателства и за теб. Справянето с тях не става по-отделно. Не можеш да се пребориш самостоятелно с последствията от едно наводнение или да го предотвратиш. Нито можеш да се справиш с COVID, да си измислиш ваксина, да си я произвеждаш и да я сложиш на баба ти, нали така? Ето защо участието ти в политическия живот е твой инструмент за справяне с предизвикателствата. Освен това, да ти кажа и друго. Политиката не е лоша или добра сама по себе си. Тя е просто инструмент. Той ножът сам по себе си не е лош. С него можеш да нарежеш вкусна салата, но можеш да направиш и някоя беля. Това, което прави политиката лоша или добра, са хората. Дали участват, какъв е моралът им, компетентността им, целите им и така нататък. Така, какво е българската политика и къде е мястото ни в нея? Модерната българска политическа традиция води началото си от борбите ни за църковна независимост и национално освобождение и обединение. След появата на княжество България възприемаме европейския модел на политическо участие. Защо? Ми ние принадлежим на Европа. Той е базиран на три стълба – гражданско участие и активност, политически партии и парламентаризъм. Супер важна роля в модернизацията на страната играят именно политическите партии. Те са връзката между идеите на гражданите и институциите, които са двигателят за осъществяването на тези идеи. Първите партии в независима България по това време се делят на либерални и консервативни и на русофобски и русофилски. Това е резултат както от ролята на Русия в освобождението на страната, така и от привлекателността на Европа. От края на 19 век пък се появява и води началото си и друга традиция – социалистическата. На по-късен етап политиката ни е силно повлияна от войните за национално обединение, монархията, болшевичката революция в Русия, икономическите незгоди и появата на фашизма и нацизма. Тези фактори радикализират българските партии и водят до преврати, до въстания, атентати и терор. Положението става такова, че през 1934 година цар Борис III забранява партиите. Следващите 10 години парламентарната демокрация у нас съществува само на думи, докато властта реално се упражнява от двореца. С комунистическия преврат от 1944 година, прокаран и подкрепен от Съветския съюз, започва още един нов период на недемократично управление. В продължение на 45 години в България има само една партия – Българската комунистическа партия – БКП. Установен е авторитарен режим, другите политически организации са забранени и преследвани, а гражданското участие и свободата на словото са сломени. Възстановяването на партиите и демократичната форма на управление става възможно едва след падането на комунистическия режим през 1989 година. Първите години след края на комунизма основна цел е справянето с тоталитарното наследство, а това е трудна задача, с която обществото не се е справило напълно и до днес. Всичко започва с нуждата от промяна на политическата система. Режимът на една единствена партия се заменя с многопартийна система. Установяват се свободни и честни избори, възстановява се частната собственост и възможността всеки свободно да търгува и произвежда. И не на последно място, установява се върховенство на правото.
Не след дълго България се връща в редиците на европейските страни като демократична парламентарна република, като става член на Европейския съюз и НАТО. Хубаво, само дето вътрешните проблеми с бедността и демографската криза продължават. Всъщност, от тези проблеми нито НАТО, нито Европейския съюз може да ни освободи. Ние сами сме ключът към тяхното решаване. До тях стоят и проблемите с корупцията, върховенството на закона, медийната свобода. Всичко това дава отражение върху облика на българските партии и предпочитанията на избирателите. В последните 30 години на българската сцена излязоха разнообразни по произход, идеология и влияние партии и коалиции. Видяхме формации и наследници на традиционни партии като Демократическата партия, Радикал-демократическата партия, социал-демократи като БРСДП, няколко БЗНС-та, преименуваната наследница на Българската комунистическа партия, а именно БСП. Започнала като коалиция, но трансформирала се в партия СДС и отцепилата се от нея Демократи за силна България. Партии посветили се на справянето с климатичните промени като зелените и такива тръгнали като защитници на малцинствените права, но в последствие избрали да се нарекат либерални, като Движението за права и свободи. Либерал-центристи от Да България, лидерско-популистки организации, сформирани около влиятелна личност като НДСВ, които също се нарекоха либерали, ГЕРБ, които избраха християн-консервативната идеология под влиянието на германските си вдъхновители от ХДС, Има такъв народ. Изправи се, мутри вън, множество по-малки популистски начинания, като тези на Жорж Ганчев, Яне Янев, Николай Бареков и много други, и не на последно място, националистически партии като ВМРО, НФСБ и Атака. Проблемите на всички тези и много други български партии са от най-различно естество. Корупцията, купуването и продаването на гласове и това доколко партиите следват интересите и волята на избирателите си, са само част от тях. Каквито и да са проблемите обаче, партиите са ключов елемент в парламентарната демокрация, тъй като те са инструментът за участие на гражданите в политиката и управлението. Те не са сами по себе си лоши и добри, а зависят от действията на членовете си.